Добър вечер. Включвам се, защото гледам видеа, допреди малко съм гледала, даже съм се записала. Първо да се обърна към Пеевски. Пейо, няма да качеш Цанов. Ще го оставиш там да се изкарва като трябва, да си разконспирира такива олигофренчета, като тия съдийката, като тебе, къде гледах и така нататък. Защото и ти си там в кюпа. Дете се правите на журналисти, на толкова компетентни. Оставите сега, като става въпрос за народа. Така. Виждам ли се на телевизион, не знам. Сега. Че много информация в главата. Една от дарбите ми, която е също, като гледам нещо, става супер известно. Мисля, даже и една рекламна агенция се отворя, ама още ми е рано. Първо ще ходя да си обърна внимание на външния вид и тогава. Гледах едно видео с педофилчета, педофилчета. Единия е Кръстин Димитров Симеонов. 4 момченца на по 8 години били, между 8 и 11 нещо такова. И е лежал 2 години. Искам да знам кой ги е осъдил на 2 години. Защо така? 2 години за педофилство. А другия Александър, той даже се води шеф на АЕЦ Козлодуй. Този капут. Притеснявали Цанов нещо, искали по 20 000 лева за обезщетение и такива простоти, някакви глупости. Как е възможно такова нещо, е? И защото Александър е още навън. Защо? Значи, се погрижа да разбера кой е бил съдията, който е давал на Кръстин Димитров Симеонов, е дал 2 години само за педофилство. Значи, за педофилите никаква прошка. Никаква прошка просто. Просто никаква прошка. И като става въпрос, това се води към специализирания съд за тежки престъпления. А тежките престъпления, кои са? Убийство, изнасилство, педофилство, гавра, садизъм, какво беше още? Грабежи с такова, членовете, които са 5-15 и така нататък. Сега, мене ме интересуват за тия педофилчетата, двамата. Чак на Цанов притеснява ли за уронване на престижа? Кръстин Димитров Симеонов. Не знам къде си, се постарая да разбера. Ще задействам всичките си ресурси да те намеря и да те тикна обратно вътре. Обещавам ти го. И за тия 4 момченца, които се занимава с тях, много си помисли, ти що за човек си, значи ти си... Няма какво ти обръща внимание на тебе. То Александър, защо още е на свобода? Който обича да си бие децата, и гледахме видео на живо, как има запис, как си бие децата. И с някакъв доктор, ходил е при някакъв доктор, това в Добрич става. А какво прави от АЕЦ Козлодуй, какво прави в Добрич? Нещо не ми се вързват нещата. Водил е децата при някакъв, къде се е правил на Чичо доктор, и са им давали на децата някакви работи и така нататък. Едното е детенце 3 годинки, другото е малко по-голямо. Аз имам дъщеря на 3 годинки, направо ще ви съсипя. Най-интересното кое е? Най-интересното е, че тия престъпления се водят към специализирания съд. Там са Бойко, Пеевски, Гешев и Цацаров. Какво правите, момчета?
Айде, крали. Такова е, такова е. До там ли докарахте педофилчетата да ги държите навънка? Пък кой е откраднал луканка да го държите вътре, да си може да си дигат пагончета? Аз много добре знам как стават тия неща, защото имам опит. В смисъл, не съм полицайка, но съм била от другата страна. В смисъл, какво правите, бе? Защо така, бе? Айде, искам, Бойко, ти да ми обясниш. Пео, и ти. Така съм те кръстила, Пеевски. Пео съм те кръстила, така съм се решила. И ти, бе, обяснете ми. Защо педофилчета е като е тоя капут тук, Кръстин некъв си, и то Александър. Че чака за уронване на престижа. Какъв престиж имаш ти като си посегнал на детенце, бе? Ти знаеш какво означава престиж? Чул, не дочул, обещетение. Така. Как може такова нещо, бе? Чаре, бе, аз в момента съм го пуснала на пауза, между другото, защото съм много зле с техниката и не мога да едновременно и телевизора не мога да се оправям. Аз само така записвам си таковато и си го качвам. Как може такова нещо, бе? Бойко, я се стегни, бе. Колко време ти? 10 години. Колко време си беше на таковато? На власт. Колко време? Що не някакъв си капут, където е на 4 години, където са 4 момченца е злоупотребил, където са били между 8 и 11 години, ти си позволил, нали, защото си бил на власт. Извинявам се за външния ми вид, но все пак съм си вкъщи и мога да си ходя как си искам. Как му го позволиш това нещо, бе? Няма ли някаква ревизия на тия съдийки там, прокурорчета и така нататък? Специално говоря за тежките престъпления. Какво е това? И искаш пак цялата си наглост. Добре, не те ли е срам, бе, човек? Не те ли е срам? Не се, че още неща ще излизат наяве. Не те ли е срам? А ви страх от Бога нямате ли, бе? Да не говорим, че аз на времето и аз съм била отвличана първия ми път и така нататък. Но айде да не говорим за мен. Говоря за тия тапаци. Александърчо, шеф на охраната на АЕЦ Козлодуй, който обича да си бие децата. Едното му детенце казва на майка си как бърка в шушулката и в някакъв хотел се ги водили с някакъв, къде се прави на доктор. Това в Варненска област. Аз имам село там, между другото. И утре или други не ще си ходя да видя какво става. Какво да кажа? Просто съм възмутена. И някаква Галя Георгиева, съдийка, ще звъни на Цанов. Свали клипчето, защото не знам защо. Бойко ти там. И Бойко ми каза да го осъдя това. Бойко, ти така ли раздаваш правосъдие, бе? Ти от кога стана и съдия? Кажи, бе, капут. Знам, че Нова телевизия е твоя, между другото. Кажи го, бе. В YouTube там, не знам, Карбовски към тебе ли е, не е ли? Има едно видео там, където са ме снимали в ничия земя. Дори няма договор с мене, няма нищо. И продължава да се излъчва в продължение на години. Айде Мартин Карбовски да се свържи с мене и да го свали този клип и да ми плати до сега
където се е излъчвало, защото това е може би около 5 години назад. И да си оправи бакиите с мене, защото не е добре така. Защото да не го подкарам за авторски права. Значи, като те снимат и някой значи, авторски права, ще го обясня с прости думи. Както с мен се случи, звънат ми от Нова телевизия, да направим с тебе, нали, такова, давай, няма проблем, елате. Аз знам, че един път ще ме излъчат и край. Значи YouTube, Нова телевизия няма ни... Значи телевизията с другото няма едното, няма нищо общо другото. И идва такова. И аз го направих тогава, защото ми се роди малката и наистина спех сама. Мъже ми спаса, сестра ми зарязваме, няма кинти, няма такова. Викам, айде, някаква помощ поне. Знаете ли какво ми пратиха? Пратиха ми едно кашонче с храна за отслабване. За около 1000 лева. Това беше. Лично Тренчева дойде да ми вземе интервюто. И след което разбирам, че освен Карбовски, където си го е качил в YouTube, в неговия канал и по този начин той популяризира този видеоклип, който аз вече го бях популяризирала, без да ме пита, може ли ти ползвам видеото? Значи като ми вземе видеото да го ползва, той е длъжен да ми плаща наем и да има договор с мен. Той няма. Така. И там вече отиваме много на дебело. Има още един човек, който го прави това нещо. Но него ще го оставя сам да се сети. Защото ходих няколко пъти при него, той какво ме занимаваш? Сега, значи, той като има нужда от мене, аз няма да го подкрепя, защото аз като ходих за видеото си, той каза, що ме занимаваш? Закона на Нютон, бе. Всяко действие си има противодействие. Искам да се направи ревизия на тия съдии, който го е кръстил този Кръстин Димитров Симеонов. Общо взето за всички педофили, бе. Защото аз съм в тази сфера. За всички педофилчета. Колко са лежали, какво са такова ли и така. Включително и он е Венелин Петров. Навънка ли е, вътре ли е, какво, що? Не ме интересува, бе. Не ме интересува за тия педофили, бе. Бойко до тук беше, не разбра. Не се навирай повече.